доклад по великото наказание до една от най-несъдържимите учителки. От заглавието става ясно, че се визира статията на Васил Дунев за критиката, излязла в това юридическо списание. Тя ясно регламентира рамката, в която трябва да сложи един критически текст, подчертава параметрите на критическото писане и дори набелязва най-общи форми на критическо изразяване. Годината на излизане на статията 1870-та, късното възраждане, самия край на възрожденски период. Тази статия играе ролята на постулат за критическо писане. Същевременно до това време, началото на 70-те години 19 век, има немалко текстове, които играят роля на критически отзиви. Какви са тези текстове, как се самоназовават, каква е тяхната задача? Един от най-упоритите изследователи на възрожденската критика, Георги Димов, заедно с подобно на Георги Марков, пише, цитирам, за формирането и развитието на културно-публицистичната и книжовно-критическата мисъл, особено плодотворно се оказва появата на периодичния печат. Когато от 1845 години нататък започват да излизат първите вестници и списания, създават си възможности за изказване на различни мнения, съждения и така нататък, било относно цялостното развитие на духовния живот, било за отделни произведения и книжовници. Край на цитата. Тоест, до появата на печата, критическите текстове, доколкото ги има, са аморфна маса от мнения и изразени позиции, очевидно жанрово неоформени. Това оформяне да извършва периодичния печат. От друга страна, потребата на понятието критика сякаш идва също по-късно, преди това се изразявани мнения, отделни реплики, които показват как да бъде защитена една позиция. След първите автори, употребили това понятие или близо до него, е Неофит Рилски в своето предуведомление към българска граматика с дневен тон, породен от инертността и неразбирането и след възгласа по писевски до кога са он глубоки, стига толкова спрование и така нататък. Неофит Рилски пише, потребно от всичко най-напред една граматика на нашият матерни природни език по правилата на една обща, а не поместна граматика, от която не происходи друго нещо, толкова безполезно е критикование, порицание. След него и Райно Попович, предговорното изпитие 1837, също пише за критикуване на нравите поведението, също иронизира и обвинява незнаещите как да се държат благонравно. Подобен дидактичен смисъл има и предговор на Возвик към Славянобългарския протоколство 1836 година. Само 5 години след тях Васил Априлов, деница на българското образование, вече ще введе в публичното пространство полемичния тон, с който ще укори отец Неофит за члена на хора на личностите се, а също и превода на Новия Завет. Цитирам, критиката неволно се спира на най-важния пропуск на отец Неофит по отношение на въпроса за превода на църковните книги. За първи път се появява изразът критиката на здравомислящото око, на който беше внимание Мария Глинова в книгата си, цитирам, Априлов разширява операциите и стратегиите на критиката на понятийния обем на една осъществена полемика. Т.е. критикът се възприема в полемичното значение на духовно състояние, на езиково си празнота. Така се стига до, може би, първата полемика с размяната на полемични брошури между Найденгеров и Иван Богоров, по повод на неговата математическа география в годината 1842. И ако преди тях вземането на позиция по отношение на поведение в обществото или защита на изразено мнение е била една от формите на критическо писане, то вече с появата на периодичния печат с рубрики за отзиви на книги и така нататък, то придобива по-ясен жанров облик. Както ясно може да приемем, че формулират това български книжици през 1858 година. Желаем само вашето мнение да изложите в такава форма, където да можем да го предложим на общи суд и то може да възбуди и други да изложат мнението си и да се завърши такава припирня. Като допълва, и само от този начин може да се разясни истината. Създава се постепенно обществено мнение, което да различава порицанието, Неофит, критикуването, Райн Попович, здравомислящото око Априлов и завързването на припирня. В едно общество, традиционно затворено доморасло, се наблюдават вълнения, които го преобръщат. Вече се говори за общи суд, но което е по-важно, чрез припирнята се постига истината. Създава се в българското общество модел на дебат, който публично обявява рушението на доморасълността.
През 1859 година Вислово Глинов отпечата една статия критика, в която вече изказа подобно мнение за Богомов и Стефан Искуски. Налагат се две думи, критика и мнение, които интерферират, завладява пространствата на вестници и списания, защитавайки позиции. Самото им разграничаване е наистина трудно. Като първа позиция на разграничаване бих посочила, че мнението е пасивно, статично, а критиката активна, динамична, нападателна. Мнението е умонастроение, то е възможно да служи и на практически цели, но не е задължително. То често става и несподелено, твърде лично. Докато критиката търси диалог, мнението може да се динамизира и тогава да стане критика. Критиката, от критико съдещ, може да означава и съд, но трябва да означава и съждение, т.е. пълноценната си изява, критиката трябва да съчетава два компонента – етичната максима на непримиримост, безкомпромисност с уравновесените доводи на просветения разум. Когато едно съждение е просветено, то не е само борба на мнение и полемика, то е съчетание на различни пропорции на разума, логиката и познанието. Приемам съд и съждение в пропорция, като удовлетворят едно мнение в неговата действеност и това е критика. През периода на българското възраждане постепенно се натрупва представата за критиката като ви човешка дейност, разкриваща позиции. Партньорството и смнението, публично споделено лично, води до пълна изява на обществени и лични позиции. Съществува и отричащото мнение и то може да става състоянието на усредително построено съждение и все още да не е критика. Търсики различните профили на критическото, началото на 60-те години на 19 век не може да бъде забелязано Петко Славейко. Цитирам, знаем и чували сме как мнозина пълнуват за критика някаква си, благородна и благопристойна. Критика без убеждения, без принципи, без енергия, без горещина, без душа, без оригиналност, без талант, студена, древна, наконец критика. От наша страна, анатема на такава критика, годината 1860-та, текста му прогласен на гласа Костогорда Галилейско, вестник България. Очевидна е радикалната позиция на Славейков. Критиката трябва да принася полза и на книжената и на публиката с очистването на вкуса и унищожението на своеволията, на своенравията и своеговистията. Стремежа си до черта е профил на критическото писане. Българското възраждане по-ясно черта е полюсите му. Какво би трябвало да е и какво не би трябвало да е. Т.е. отново откриваме порицанието, неофитрилски, при Славейков назидание, а също и добрия пример. Така се стига до годината 1870, която в брой втори на предишното списание излиза статията на Васил Друмев за критиката. След цялото изтързаване, как да се пише критика, с коя един текст с характера постулат норма повели. Преди всичко Друмев изцяло се влява по свещенското като пример. Просвещението е време на устрем, на завладяване на духовно пространство, на утвърждаване на новия тип личност, на заявяване на позиции. А критическото писане през възраждането, това е формата, възможността на езика да артикулира просвещенски модел, да го назове и приложи. Време на това, което Мишел Фуко нарече просвещение и критика, симбиозно две състояния на духовното. Васил Друмев поема критическо дело на критическо списание и защитава още чрез устава му правото на такъв отдел. Накъсно да кажем, строгата, справедлива, благоразумна критика е тоже една от главните обязаности на дружеството. И продължава думата критика и гръцка и произлази от глагол, който ще рече отделям, различавам, съдя или разсъждавам за нещо. Търси истината, произнасям съд над нещо. От тия тълкуване виждаме, че критикувам, не ще рече нападам или хуля или издирвам, ами издирвам, показвам или изваждам на чисто видео някой си пред мен. Тъй както си е той досужен. Следователно задатъкът на критиката е сравнено висок и сериозен, отколкото пулит и нападение. За да изясни своите наблюдения, Друмев дава примери с уния писатели, които са доста способни, цитирам, да работят на литературното поле, а не малко има между тях и такива, които твърде добре познават своите неспособности да работят на реченото поле. Но те при всичко това, като си, заглушават съвестта. Намесват се два компонента – честни избори съвестта, възпитанието и морала, образованието и знанието. За този вид Славейков препоръчва, Друмев препоръчва. Ето великото наказание на строгата и здрава критика и мнение и сол задата. Посвещенското виждаме как по особено органичен начин
се обединява с критиката с нейните задачи, произхождащи от генезис. Същевременно, именно в духа на просвещенското тълкуване на добростта и морала, на добрия вкус и на здравия разум, Друме заявява, че критиката в задатъка си представлява ни се като една от най-съвършените и най-непогрешимите учителки. На друго място ще напише тя проповедник на истина и предупреждава, дето има хатър и лично неразположение, там никога не може да се открие истината. Така Друме очертава четири основни постулата, критерии и принципи, изведени доповели за критическо писане. Критика трябва да познава предмета, да познава обществото, за да е полезен, критиката да е прогресивна, а не регресивна и критиката да е безпристрастна. 5 години след този текст, знание Любомир Любен Каравелов ще започне да отстоява яростно позициите си за честна и безпристрастна критика, превръщайки критически отдел на списание знания в лаборатория за критическо писане. Но по същото време Бобчев ще нападат напредък в критическо списание, но не толкова принципите на критическо виждане, колкото тяхното неспазване. Интересна е личността на Бобчев, именно като човек, който се пуска в силни критически полемики, за което интересна преписа, интересно Николай Ретвис. Един спор. Да, това е много интересен текст. Така постепенно българското възраждане изгражда своя критически код. Създава модели на критическо писане, опирайки се на европейски образци, на дълбоки традиции на съвременни влияния. Но вече след статията на Друмев, сякаш възрожденското време очертава не толкова рамката на своето критическо мислене и писане, колкото общата си концептуална рамка, време, в което създава дружеството, българско-международно дружество, който има свой орган критически списание и отделен собствен критически отдел. И критическото писане, което последва на практика, защитавайки Друмевите принципи, създава традиция. На нея се оприяра през 1892 година с писанието Доктор Кръстев за наука, литература и критика. Десетилетия по-късно в българска мисъл, с писанието на смисъл, книга 2 излиза една знаменателна статия на Иван Шишман. Задача на литературната критика от психосоциологично гледаще. Началото. Отдавна, цитирам, отдавна вече няма критици с тираничният авторитет на Буало. Но вече познатата традиция на посвещенския респект към знанието и авторитета, Шишманов отбелязва два типа критик. Критик грамовежец, който жезла си безцеремонно да отруши глави и репутации. И хора с по-свободни убеждения ще предпочитат да си бъдат друг критик, с тънко естетично чувство, но и с разумна и гъвкава воля, която да действа много повече с разбиране. Тази критика няма да има жезъл, но ще има нещо по-силно от всеки жезъл, пише Шишманов в авторитета, който дава дълбокото историческо схващане на естетическите проблеми. Този тип Шишманов утвърждава като критици на критиката, които изразяват вярно духа на времето си и са по-добри социолози. Така той разграничава критика на хубостите и критика на грешките, които обаче трябва да се изправят винаги с деликатна ръка. Шишманов заявява и устоява с цялото си дело, че върховната задача на изкуството е да буди симпатия и съчувствие. Ето защо, както пише той, критиката не бива да бъде злобна и допълва. И Буало има на душата си немалко литературни убийства. Но това все пак е 1925 година.